Айде, здраво. Какво, Пламен? Чекай да го хватим. Здраво, нека за много години все млади сили да се сбират тук на Логина. То, бране, то. Така. Традицията да продължи. Да има живот. Ама пия, ама не с моите запиени, ама ке биде имаш Ке биде. Дайте аз тут, Иначе, камерманова Борча, аз пиячо аца, он ке спиял. Ке спи. Това е неговото хоби. Он е заспан, а? Не, иначе Логино ни... Ацо, иначе Логино ни избега. Стануй. Ай, услушай, ай, джипнал малко. Оди джипнал. Да видят гледачите не мисля така 16. Каса дзивка Логин. Каса дзивка Логин. Иначе аз избира. Лек мащ от дзивка Логино го накарва да говоря. То, ате, то. Ай, предни малко на Логино. Айде, предни малко. Полета като ракета. Да видим у кой джамки удра. Ага. Добре, бил е джам, сега има само лим. Плех. И ще се смее, бе. Иначе... Махни на камерата, да и махна му малко на камерата. Аз тук я пея, после се запали пиле трено от айчето. Аз няма да му се придружим по шест. Не, на кой надморска ви се чина смисъл, 1300. 1300 сека. Жешко, не? Нали? Сега много чега, брат, то не е по-ладно. Като лето. Пред пече, отзад сече. Отзад дере. Само момето идея по вода, за това ги няма, разбираш. Ай, какво да снима? Калина за вода. Гаси камерата, ще ви бъде. Че, да се напием аз малко. Ай, не справа, ай. Чекай, празна чаша. Айде. Стой, празна чаша. Празна чаша. Айде, ново. На мом столу иста чаша ти си пила. Аз съм ти ще пила на Ако е свят. стреча, изпиена... Не е кръшма чашата, не буде чаша. Разбиена. Айде, здраво, Айде, Баки. камермано, да Айде. дай малко да хватна на камермано, како Камермано малко, камермано. Изволте, господине Борис. Айде на здраво, са. Айде, на здраво. Близки си малко догинчето. Запали го се раката, не? Запали раката. Беше 23 или 4 ли кое е? Ай ти кажем кое е. Нема мрежа, не можеш да ви пишеш. Е, така не може да пишеме. Много сме да видите. Ой, така, пишайте ли вие, аз? Извинейте, така ще... Тая, бе. Иначе запиват добия, ама 3 кригли кригли. ги дават утре. Ки ги употребим, не, най-менски ги изкористят бор, нещо видят, ама природата го вика Ние изгледа. видяема на 23-ти. А си имаме на 24-ти. Си имаме на 24-ти. 8. Така да днеска са делили плата в Словения, да ви кажем, замали са плата. А пенсията кога ги дават? Пенсията, не? Тя път преждиват и да стоя. Такво. Тая иначе, ако видите нещо, драги гледачи, тая не са гледа, драги гледачи. Кукшто кой ще спиеме? Ако спиеме, може. И така. Още 3-4 пива и си легнем, а не? Така ще... Не, тепи, литра и полица, бе, малко. Тук Значи водата много сладка. Много сладка и вода. А и пивото ни шумско. Шумско е. Малко реклама да направим за гледачите. Да, реклама, добра реклама. От него се добива кригла пией. Да. Ние заработим 3 на 6 пива. Да, иначе това секси пива. Само горска. А не можем да наймаме чешма да ви кажем. И така от... Голата рама и баракта на 23-тия път га Не пробва го погодиме. Няма грешка. Само мислям от е малко близко, по-близко. Иначе Борчо има подгазен порнички вестник. Да. Логино много горе. Логино. Порнички вестник. Грозен е. Ето е живота и бубавина. Иначе... Ягне се пече, тук па ние нем да се изпечем, иначе шешко малко, ама ке залада. Рук взяти отпред пече, отпред пече, отзад пече. Така гледачи. Друго да кажем, пусти вода. Ямо на мен, така да кажем, до Александър. Your friend, Red Bull, така, сделка може се каже. Иначе зелките и продаде, няма лошо. Аз имам да продавам на колата. Най-скапа беше тази ден. Евра продадех тази зелка. Тази бе зелка, че я продавах на май. О, да, бе.
Клип оставил компютъра ти го покажеш, ма за кого сделка се работи.